Най-вече родители и учители да комуникират по-нормално, а не да се очаква от родителите единствено да подпомагат да се направи салона на училището или с някакви други средства и да се викат родители само когато трябва да се мъмрят. По-скоро между родители и учители да има по-голяма комуникация за самото им лично, за самото им дете, как се развива, какво е казало, защото точно тая свръзка много липсва. Родителите си мислят, че учителите са виновни за нещо и обратното. Учители казват, ти вкъщи така става. Но в този промеждутък детето много добре си варира и си манипулира и двата полюса и някакси се губи връзката с самото дете. Това ми се иска повече за бъдеще, да могат да комуникират не като конкуренция родител и учител, ами като една цел най-вече за децата, за доброто им.